И здравейте хора, аз съм Сами Прото и днес ще играем на Stumble Guys, първи епизод в тази игра. Извинявам се за дългото ми отсъствие, бях просто на почивка на море, нямах възможността и се върнахме днеска. И сега разбрах за новите такива поинтове, да го нарека, с които мога да си купувам неща. С такива най-яките, поне според мен, емоти. Аз искам много, ето, ама ще ми струва да не казвам колко пари, аз ще се охарча. Аз сега ще почвам ранките. Също и ранките много трудно. Малко го поиграх, разцъках. Добри са хората, но пак ще справим съвсем. Айде, Богдаш! Едно от любимите ми, на което давно не съм играл. Аз също да се гавря, като взема някакво мир. Това вече ми се случва и е много гадно. Така. 10. Остае. Чакай малко да се... Чакай. Я чакай аз да видя за сърцето колко е, че то... С него ще тролвам на Богдаш много. Чакай в Battle Pass да видя колко още нива. Значи, едно съм взела, на две не съм взела всичко и като стане 8 левел ще го взема и ще си взема сърцето, което е много яко. С него най-просто казано ще ги фърнем от мапа или ще ги отиваме с лазерите да ги оставим там. Също и за следващи рекорди ще правя в Stumble Guys или в други игри. Но това ще е като порасне още канала ми, като стана малко по-известен. Надявайте се на едно. Как стана? Сега се надявайте на едно нещо. Богдаш и онова с лазерите по земята, онова островче, малкото не се сеща на името му. Това точно исках. Това се казва Laser Tracer. Това си победих първата игра в ранкет. И са доста лазери бяха, успях да се спря. Майко, как точно блъсна, майко. Кажи, че да не говоря какво стана? Какво? Как скачих назад или някой нещо му отпълни? Бате, как тя вече ще си го вземе? Още тук днеска почна ивента за телефоните. Те може би играят от компютър. Да, си хакерите. Извините, аз съм все готова. Това сега не е трудното да ми се нещо. С сравнение с нивото, на което победих накрая. Аз бях втори и си направих първия раунд. Се дигнах. Мале, много съм прост. Много съм зле да умра по такъв начин. Аз съм много зле, верно съм много зле. То аз не съм играл от 100 века сигурно. Да, релайт. За маста, така. Що има? Значи, това е нещо като Brawl Stars и като
Да, това е като Brawl Stars, само че с изключението, че има плюс... Чакай, това в Brawl Stars бяха горе-долу толкова с малко по-малко. Yes! Отново ли е? Отново ли е? Какъв е този късмет? Какъв е този късмет, да ми обясни някой? Това ми е, само да кажа, това ми е новия акаунт. Този акаунт си го направих скоро. Стария ми акаунт е много OG. Ма от него не игра, защото телефона вече не го ползвам точно. Ама там бях много... Имах едно от най-OG нещата. Имах... Тя съм България точно горе-долу към 2020. Или аз се бъркам нещо, може да се бъркам. Ама аз имам един емот, който мисля, че поне е OG от 2021 мисля, че. Или 2020 или 2021 беше този емот. Ама аз съм играл 2019. Принципно съм играл 2019. Но направих голяма почивка, горе-долу една година, защото играта вече не ставаше. И дойде една вълна, в която дойде един апдейт и тогава се завърнах. Така, станах добър на... Пак ли 13-ти, бе? Оставя ги те едно в едно. Какво стана? Скочих. Гати стъпата. Да, отида ли на турнир? Я чакай да го видя това фишинг нещо си. Така, емот. Не, няма да го вземам. Кой да си взема? Тос. Значи тук трябва да стана 5. Ще взема и тя ability, което е хубаво. Ще се взема това. И аз всъщност ще пробвам един турнамент. Шопък не. Айде, това не е добра идея всъщност. Шоудаун. Кой да вземем? Точно е това, че не съм го видел. Кой? Надявам се да съм първи. И хора, като станем 10 000 сабскрайбъра, след сигурно ще стане като стана на 20 години. Аз съм на 10. Ще правя стримове. Официално. Но той има още много време. Какво стана? Какво стана? Какво стана? Какво стана, бе? Не таз. Умряла е играч. Къде си? What the fuck, защо? Ега си трола. Трол! Ега си трола. Беше това. Много тъпо беше. Абе, ранка. Така. Така. Айде. Така. Ако искате също, този път не ви казах да се абонирате, да се лайкнете, защото е ваше мнението. Това го осъзнах. И трябваше да го Айде! И на това също съм добър, ама не много. Просто ви си изберете дали да лайквате и да сабскрайбате, ако ви харесва канала. Все пак, ако ви харесва, го направите. Какво става, бе?
мисля, че ще спираме до тук. Просто има някакъв. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате за моя канал с камбанката и да оставите по един лайк, ако искате.